Живеем в сърцето на България. Единственият град, който ухае целият народ си – Казанлък. Бог е създал най-красивата роза, царицата на цветята. Най-красивите момичета, които се борят за царската корона. В следващите минути ще ви разкажа една история за едни красиви момичета от Казанлък, които се борят за царската корона. Но коя ще бъде царицата? Предстои да разберем. Здравей! Това е Кристияна и ще представя екипа на Кристияна Прома Груп. Заповядайте! Тази година Тереза Паула участва като гримьор на нашия конкурс 2024 Царица Роза. Тя е от 22 година, от тройките. Може да кажеш нещо интересно, как се чувстваш? Здравейте, казвам се Тереза Паула, една от цариците съм от 2022 година. Дошла съм тук да помогна на абсолютно всички момичета по някакъв начин да се приготвят, да им дигна малко самочувствието, защото знам какво е да си на сцена и притеснението и адреналина влияят много лошо по някой път. Затова съм тук да им помагам и да покажат себе си по най-добрия начин, да покажат класите си, да покажат изяществото си, да не се притесняват, да гледат публиката и да се радват и най-вече да се забавляват. Здравейте, момичета! Сега обаче много интересно, че тук при мен има една страхотна певица, май чух отдолу някакъв глас. Една ли бяха или две? Една. Значи чак долу чух на долния етаж Габито. Да, попяхме. Искам малко да ми попееш така за нашата камера. Добре, ще направим една твоя любима песен. Добре, една емблематична за момента песен и моя любима. Okay. Мари Хубава се казва. Добре. Съвсем малко ще направим от нея. Добре, да чуем. Девойко Мари Хубава, девойко, сипни ми винце да пина, девойко. Браво! Браво! Every
огромно удоволствие отново да представя за пореден път Ема Шолева. Тя е една от топ гримьорките в нашия конкурс. За поредна 6-та година участва неотлучно от нас и знам, че момичетата ще бъдат сигурни в нейните ръце. Благодаря ми пак отново, че сте тук. И аз много благодаря за поканата. За мен винаги е голямо удоволствие. Абе, къде е Елена, бе? Елена, да. Абе, тук, знаете ли, че има и още една царица, която пей. Елате двете да ни изпеете така на нашата публика, че доста сме натоварени и напрегнати, малко да се отпуснем. Какво ще ни изпеете? Ами, росни ръсце. Окей ли сме? Една красива песен. Росни ми, росни росице, да ми умиеш лицето, да ми умиеш лицето, че ми изгоре сърцето. Браво! Благодарим ви! Всички момичета вече са готови. И първа ни предстои най-интересното, което е за сцената. Очаквайте ни! Вижте сцената, вижте залата. Коя ли ще е най-красивата 2024 година царица Роза? Ние сме в истинско очакване в този момент. За мен е чест, че сте тук. Наистина. Благодаря за поканата. Изключително се вълнувам. В много конкурси съм участвала, но наистина това, което разказахте като история, традиция, е много сертификатите. За мен е чест да бъда с вас. Хареса, сигурна съм. Убедена съм. Вече ми харесва. Много благодаря, че сте при нас. Това е другият наш член в журито. Това е Ирина Папазова, шефка на конкурса Мис България. И за нас е чест да дадем и тези благодарствени писма. Ето, заповядайте. Много благодаря. Заповядайте, Елена. Благодаря, Стени. С тази жена работим вече повече от 30 години. Много благодаря и благодаря, за мен е чест да сте в нашия празник, да бъде по-интересно от всички конкурси, които сте участвали. За нас ще бъде допълнение в
нашата богата кариера. Да. Защото преди малко разбрахме и за посланието, което конкурса има. И стойност и като история за Казанлък като град. И наистина съм много щастлива, че днес ще бъдем заедно. Радвам се пак да заповядайте. Благодаря, Стени. Удоволствие винаги. Вашето поведение и вашата усмивка. Нищо друго не е важно. Да, защото ние сме да, сцената е наша. Наша. И започваме. Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love in the moonlight. I be you, I be you. Now the summer is gone. You have to go back home. Please come and see me again. I never felt more alone. Baby, I am missing you. I want you by my side. And I hope you'll miss me too. Come back and stay. I think about you every day. I really want you to. You swept my feet right off the ground. You're the love I found. It doesn't matter if the world is gone mad. If we just hold on, if we just hold on, yeah. The sky is falling and the world is gone mad. And we sing our songs and we just hold on, yeah. So if you're running, stop running. One life, one chance, start living. Sing it louder just to let the world know. No, we're not nameless, we're not faceless, we were born for... Искам да ви представя Гери. Тя всяка година участва в нашия конкурс за Царица Роза, като се грижи за всички момичета, как да изглеждат на сцената, как да се държат танцово. Може ли нещо повече да кажеш, Гери, в този въпрос? Да, благодаря. Обучавам момичетата как да се държат на сцената, как да застават, как да вървят, как да изглеждат лъчезарни. Правим всички хореографии, всичко по минаването на сцената, от първата им стъпка до последната стъпка на сцената. Правим заедно с момичетата. Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're right upside down. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me, and I must confess. 5, 4, 3, 2, 1, watch me. Them old mistakes are gone. I won't do them no more. That's old news, that's new news. I done did that before. I turn nothing to something. My comeback on 100. Let's talking, more action. You just gon' see coming. I just keep elevating. No losses, just upgrading. My lessons made blessings. I turn that into money. Oh, you can talk all you want. See me, I see prayed up. Nothing I'm afraid of. And I can have it all. Всяко едно излизане, всяко едно представяне, всяко едно заставане. Така че те да се чувстват спокойни и уверени. Казанлък има къщи-музеи на едни от най-ярките български художници – Дечко Узунов и Менко Балкански. В тях може да видите едни от най-значимите за българската история и изкуство техни картини.
Единственият изцяло проучен до този момент тракийски град Севтополис се намира под водите на язовир Копринка. Той бил основан от тракийския цар Сев III през 4 век преди новата ера. Севтополис е бил столица на Одриското царство. Казълнът е столицата на Розовата долина, а музеят на розата е сред най-известните в страната. От 1969 година е открит, а от 2016 година е в нова сграда в парк Розарио. През 2017 година тържествено валидирана пощенска марка, илюстрован плик със знак, фестивал на розата град Казанлък и специален пощенски печат. Уникалността на пощенската марка е в нейната оригинална визия. Декоративно представяне на розата чрез българска народна шевица. В пощенската марка е представена шевица точно от нашия прекрасен казанлъшки край. На 7 май 2013 година Държавно патентно ведомство е патентовало правото единствено Казанлък да провежда празник на розата. И аз наистина огромно благодаря, че всяка година ни помага толкова стабилно, за да знаят момичета точно къде да се наредят, как да застанат. И за нас е чест да продължаваме и по-нататък. Благодаря, Гери. Да посрещам професионалисти от висок клас. Това са стилистите на Казанлък, организирани от нашия добре познат на всички коафьор. Дами и господа, аплодисменти за Стенли Нанчев. Стенли усъвършенства работата си като фризьор до съвършенство, като за първи път тази година пое инициативата Фризьори с мисия, в която се включиха стилисти и гримьори от цялата страна. Нека да ги посрещнем. Фризьорите Стенли Нанчев, Майя Минева, Майя Панова, Стефан Фондев, Фатима Орханова, Мукадес Юсинова, Мария Костова, Фелис Османова, Цвети Пашова, Галина Димитрова, Ивона Бонева, Десислава Господинова, Мария Христова, Айша Янкова. Аплодисменти за тях, аплодисменти за гостилистите от екипа на Кристияна Фрома Груп. Аплодисменти за Пепа Бакалова, за Гергана Стоянова, за Кристина Дончева и за Гергана Иванова. И гримьорите Ема Шойлева, Мерджани Оцинова, Тереза Павлова и гост гримьори от екипа на Кристияна Фрома Груп, Ренета Стефанова, Клеман Мустафова, Майя Николова, Мария Генева. Аплодисменти за тези невероятни хора, прекрасен сплотен екип, професионалисти. Благодарим ви!
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what if. За втора година имам честта да връча царската корона и тя е специално изработена от турски бутик. Специално изработена за тази годишната Царица Роза 2024 година. Много ще се радвам. Наистина най-хубавото момиче да получи короната на Царица Роза. На Кристиян Фрома, дами и господа, това е номер 8, Неделина Неделчева. Неделина получава корона лента и подаръчен комплект от Кристияно Фрома. Заповядайте! Имате възможността лично да получите подаръкът от ръководителят на Кристияно Фрома, дама, която е тук сред нас и член на журито, разбира се. Ето и лентата за лицето на Кристияна Фрома. Настъпи най-дълго очакваният момент, време за голямата новина. То преди това нека да обявим, че тази година короните за царицата и за нейните подгласнички са подарък от стилиста Стенли Начев. Молим, Стенли, заповядай тук да ги покажем. Короните са изработени от елитен бутик в Турция. Моля за аплодисменти. Стенли Начев, заповядай, нека да ги видим. Вау! Стенли Начев и короните. Дами и господа, даваме думата сега на председателят на журито, бригаден генерал Маргарит Михайлов. Кралици на красотата сте всички, но подвластничка номер 2 е номер 23 Мария Григорова. Аплодисменти за номер 23 Мария Григорова. А лентата поставя главен инспектор Станимир Томчев. Предвиднали сме всички да поставя аплодисменти за госпожа Ирина Папазова. Подарък от Кристияно Фрома, поднесен от Елена Кристияно. Първата подгастичка получава и подарък от Арсенал акционерно дружество, който ще бъде поднесен лично от генералния директор инженер Николай Бушев и почетен гражданин на град Казанлък. Първа подгласничка. Нейният номер е номер 7 Елена Николаева. Силни аплодисменти за Елена. Лентата поставя главен инспектор Андриан Аврамов. Ще има честа да постави съдия Михаил Михайлов. Заповядайте. Първа подгласничка номер 7 Елена Николаева. Получава и подарък от Арсенал акционерно дружество, лично от генералният директор инженер Николай Бушев.
подарък и от Кристияно Фрома, отнесен от Елена Кристияно. Заповядайте. Елена, пожелаваме ти животът да бъде все така като песен за теб, да събираш много усмивки и много публика в своят предстоящ дълъг творчески път. И нека да посрещнем тук домакинът на това събитие. Аплодисментите за кметът на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Уважаеми царици, уважаемо жури, уважаеми съграждани, уважаеми гости, господин генерален спонсор на празника на розата, Арсенал АД, господин Ибушев. Благодаря ви. Благодаря ви, че тази вечер ни направихте начало на празниците на розата, 121-те, с толкова висока летва, че се чудя вече 122-те как ще ги направим. Затова благодаря на екипа, който организира този спектакъл, и ръководителя на този екип, заместник кмета госпожа Сребра Касева. Уважаеми съграждани, започват 121-те празници на розата. Уважаеми момичета, благодаря ви, че бяхте от първия ден до сега прекрасни, щастливи, горди казанлъчанки. Гордея се с вас. Поклон! Честити празници! Благодарим на кметата община Казанлък Галина Стоянова. Мили, прекрасни, чаровни създания и вие гости в залата. Първо се обръщам към вас и призовавам всички казанлъчани да станем на крака и да приветстваме Роза 2024. И така, Царица Роза 2024 е госпожица Неделина Неделчева. За поредна година отново участваме в конкурса Царица Роза. 24 момичета бяха страхотни на сцената благодарение на моят екип и на всички колеги, които се включиха отново. Тук е мястото да благодаря на всички,
защото тази работа е много мащабна и голяма. Това е конкурс, който е един от най-големите в България. Конкурса Царица Роза. Благодаря на всички отново и знам, че до година ще се видим пак. Горд съм, че живея тук. Обичам моя град. Градът, който изгражда най-добрите таланти в целия свят. Най-добрите хора, които се обединяват в добри каузи. Обичам ви, хора. Обичам моя град. Чувството да си царица Роза е прекрасно, емоциите са незабравими, а спомените остават за цял живот. За всички ентусиасти, които се колебаят дали да се запишат за следващата царица Роза до година, не се чудете, а действайте, защото следващата царица може да си ти. Had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor, the bar